Ето как започвам чертеж на стая в AutoCAD за реален проект. Първо чертая външните стени с ректангъл. Това е основата. След това използвам Offset, за да дам дебелина на стените. Тук използвам 250 мм стандартна дебелина на тухлени стени. След това добавям отвор за вратата. Правя го с лайн. След това използвам трим, за да изрежа от стената. С арк показвам посоката на отваряне на вратата. Сега с лайн ще начертая и прозореца, който ще бъде центриран на стената. Размерът на прозореца тук е 1200 мм, стандартен за спалня. Ето как изглежда завършената основа на стая, готова за интериорен проект. Последваме за още идеи и съвети по интериорен дизайн.